Здравейте! Показвам ви изплетените шушони за йога или за йогини. Тези бежавици съм ги изплела от доста отдавна и вече им се намери купувач, като той си поръча още едни. И затова съм изплела този оранжевия и плета втори шушон, за да може той да дойде и да си ги вземе, да си направи подарък за две негови роднини или познати, които тренират йога. И така. В интернет или в YouTube не можах да открия някой да показва как се плетат. Преди време, като ги правих тези първите, просто дойде ми идеята, направи ги както сметнах за добре, като съм виждала чорапи без пети, без пръсти. И съответно направих и плетени чорапи или шушони. Сега съм почнала втория шушон, мисля, че го казах. И утре, други ден, вече поръчката сигурно ще бъде изпълнена, за да може човека да си ги подари. Ако ви е харесало видеото, идеята за чорапи за йога, сложете един палец нагоре, коментирайте, споделяйте и станете абонат на YouTube канала ми. До нови срещи!